Здравейте! Аз съм Галя и искам да ви покажа моите процеси. Но не просто е така това, а да ушия по 1000 кръщчета и да видим някакъв резултат и по-подробно да разкажа за процеса. Първия процес е на Dimensions, обикновена серия. Така, 70-08-971 е номера на артикула. Зимна ферма. Мисля, че се казва в превод. Така, какво имаме? Имаме 14 каунт бяла аида. И в него съм ушила 92%. Да, 92%. Но за този процес ще говорим по-късно, когато при следващото включване. Защото имам да шия само с един цвят червено и бекстич остава. И процесът е готов. За него ще говорим по-късно. И това е втория процес. Това е Мирабиля MD70 и MD74. Схемите са сняти от производство. Аз си ги пренабрах. Шия от Сага и са две различни схеми, както казах. MD70 е момичето Пролет и момиче Лято. А MD74 съответно есен и зима. Шия на Морано 32 каунт. Плат са равномерно преплитане на нишките. Боядисан с кафе и чай. Сама си го боядисах. Има петна съответно от кафето на места. Това е първи мой опит за боядисване на плат. Да започнем сега по-подробно. Моето пролетно момиче има маниста отстрани в цветята, което липсва вече при останалите момичета. Това много ми харесва. Като цвете е образувано в косите, няколко вида бисера. Белия и прозрачната маниста съм ги заменила. Няма ги в наличност. Влязах в интернет, видях снимката. Приблизително бял и прозрачен и приших такава маниста, каквато имах в наличност. Лилавия е по ключ петит маниста, този е малък маниста, два цвята, е също по ключ. Много ми харесва това пролетно момиче. Така, нещо друго, което се използва. Един крайник само. Номера му е 221. Но той се използва само в частите от рамката. Тук горе. И отстрани в самите надписи. Съответно пролет, лято, есен и така нататък. Нещо друго, което много ми харесва е, че от
пролета. В лятото влиза като продължение. Пролета, продължение на лятото. Пролета, това за мен е люляк. Ябълките. Да, в ябълките няма никаква маниста, само конци DMC. Забравих да кажа също така, освен един крайник и маниста, конци DMC единствено в ключа има. Нищо друго. Никакви конци, ръчно боядисани, памучни, копринени и така нататък. Единствено маниста и DMC. Един вид крайник. По същия начин в момента ще е есен. Сухите пожълтели листа също идват като продължение. Тази част на рамката е завършена. Горната част е завършена. Самата рамка се шие с един цвят. Кафяв 938, мисля, че беше, ако не лъжа. Остана ми тази част, тук има няколко жълти листа. Тук вече роклята на момичето съм започнала да шия. И тук отдолу има още един изсъхнал лист, все едно паднал на земята. Както с ябълката, подобно на тази част. Имам около 26 000 кръстчета до завършване на процеса. И много искам до края на годината да го завърша, защото вече 2 години се мъча. Не точно мъча, то това доставя удоволствие, разбира се. Просто го забравям. Нещо ново ме вдъхновява. Все нови и нови процеси започвам, а старите искам да ги довърша. И още нещо да кажа. Планирам 25-та година да продължа да снимам видеа и започна 25 старта, 25-та година. Всичко, което съм започнала, се опита максимално да го завърша до края на годината. Новите 25 старта да започна 25-та година, 2025-та. Разликата също така ми направи впечатление. Всички имат тази рамка тук, която е. Абсолютно всички. И само лятото няма тази рамка. Като арка се образува, може би. Малко по-различно е. Всъщност аз ще мога да ви покажа как изглежда готов процеса. В сага ще ви го покажа. Така, само да заключа. Нещо да не зачеркнам. Така. Да. Трябва да изключа прозореца, обаче. Да. Аз шия така. Ето ги момичетата. Ето за тази рамка говорех, че на трите момичета я има. Трите момичета я има, а на лятото я няма. То не е арка, а рамка, може би. Да. Така изглежда. И какво имаме в 53 дена съм шила до сега. Интересно. 54,49% общо.
Видеото го снимам на 29 ноември и съм ушила вече 421. Но ще ви покажа резултата след 1000 кръстчета. Смятам да шия роклята. Да продължа да шия роклята. И ще се видим след 1000 кръстчета на този процес и готовия Dimensions, обикновената серия. Финал. Dimensions, обикновена серия, номер 708-981, зимна разходка се казва, обикновена серия. Какво имаме? Красота. Шие се на 14 каунт, бяла ейда, нищо не съм заменяла. Всичко по ключа. Много лесен. Препоръчвам за тези, които не са шили Dimensions, да започнат с комплект от обикновената серия. Размер 35,5, 25,4 на 35,5 см. Има доста незашито, но не се притеснявам това. Да, можех да заменя на лен или на плац равномерно преплитане на нишките, но мисля, че няма нужда. Много лесен. Нека да видим. Така, какво имаме? 4 бленди. Или смесени цветове, 60 кръстче. 8 цвята. Бекстич и 2 вида, или по-точно 2 цвята френски възли. Кръстче с 2 нишки и полукръст с 2, с 4, с 3. Да, с 4 най-много. В 4 нишки се шие полукръст. Всичко е много лесно. Това, което ме затрудни, или по-точно не ми харесва, тази суха трева, може би бекстича, който е от тази страна. Тази суха трева не ми харесва да го изпълнявам. Всички останали бекстич на птичките, на венеца, на кучето, на манинките, самата кола, самата ферма, кравите, които са. Всичко ми достави огромно удоволствие. Оградата. Но тази трева въобще не ми хареса. Как се изпълнява? Общо
13810 кръстчета за 22 дена я уших. На 1 ноември на рождения си ден я започнах и финала е на 22 декември. Удоволствие ми достави огромно. Следващия процес е Мирабиля, моето есенно момиче. И да, няма да успея да го завърша до края на годината, затова реших есенното момиче да завърша. Да се надявам до края на зимата, януари-февруари, и зимното момиче да бъде готов. Концидием си. Започнах в този край да шия. Самата рокля оставих накрая, защото има много големи участъци с един цвят да се зашият. И на мене ми доставя удоволствие вечерно време след работа. По този начин релаксирам. Тръгнах отгоре, заших главата, шията, деколтето на момичето, ръцете. Значи, може би до тук те заших. Направих бекстич на лицето, на ръцете. Тази линия в схемата липсваше, но аз я направих, като се образува тук 2 пръста. 1, 2, 3, 4, 5 пръста стават, това беше цяло в схемата, без тази черта бекстич. Не можах да се насладя на маниста. Много малък беше като количество. Имаме лилав, който е тук в тази част. Номер 03053. Имаме петит. Само един цвят бял. В деколтето. В шията, може би като имитация на синджир, който заших кръст. Лилавия е зашит полукръстче, а само на шията и на врата на момичето манистата е зашит с кръстче. Затова стои така прав. И другите два маниста, това е лилав матов, лилаво цикламено. Много интересен цвят, който е по средата на цветята и в шията се използва. И последният цвят е 00968, който се използва самите цветя и също в деколтето. Само 4 цвята маниста. За съжаление, много малко. Крайника, двата края на рамката и в края на надписа, и съответно в горната част на рамката от двете страни. Лесно, бързо. Не знам дали казах, но са 11365 кръстчета в цялото момиче. С рамката, въобще в целия есенен сюжет. Красота. Този бисер също съм го зашила кръст. Стои прав. Сега заобърнах внимание, че 62012 красота. Много красив бисер. Може би ще се опитам. Ще се опитам да ви покажа по-отблизко самата маниста. Когато се разфокусира, се вижда по-добре. Да. Това остава само
зимното момиче до приключване на проекта. Следващ проект. Тея Гуверньор Свети Георги. Оригинален набор. Шие се на 18 каунт. Аида с една нишка конец. Абсолютно всичко. И много бекстич. И метализиран конец. Нека да погледнем какво има. Малка част от схемата на 4 листи. Един, два, три, четири. Тази част е дадено как се шие. С една нишка от 6, метализирания конец е 40 см дължина. Но никъде не е показано как. Но също бекстича е даден по този начин в схемата. Самата схема е нарисуван бекстича, а на отделен лист е показан съответно с цвета от този знак на органайзера. На този знак със стрелки е показано какъв цвят се шие бекстича. Тук на цялата рамка и тази част тук е в клоняна. Тук в самия ореол надписи те. Колко съм ушила? 2167 кръстчета за няколко дена. Просто на два органайзера. На два органайзера са ми сложени знаците. Знаците са от Тея Гуверньор и ползвам само на тази фирма органайзерите. Много е важно така да се гледат знаците. Ап е горе, даун е долу, защото обикновено на повечето фирми органайзерите са така и така се гледат знаците. Метализиран конец, златен. Има и трети органайзер. Златен, сребърен и много червен. Метализиран конец. Кафяв метализиран конец също. 4 вида метализиран конец. Какво направя, какво заших през тези последните няколко дена? Имах малко метализиран червен конец, довърших. Това всичкото се шие после с червен конец. Заших това, което беше останало тук също с червен конец. Тук единични бочета. Тази част завърших и с бял конец се шие самия кон. До някъде такова удоволствие е бяло по бяло, но няма значение. И тази част завърших. Защо оставам така? Защото когато шия единични, Тея Гуверньор за мен е многоцветен дизайн. Единични бочета има много. И когато започна шия единични, когато ми писне,
хващам един конец и почвам да зашивам. С бялото не ми доставя удоволствие, защото е бяло по бяло, но червеното затова е оставено, за да в такива моменти ми доставя огромно удоволствие. Това е по този. Да видим, няма ли да се лови плясъка на метализираната ния конец. Да. Не се вижда, не. На живо блести уникално. Следващ проект. Залив Humboldt от фирма Silver Lining. Схемата е снята от производството. Не се произвежда вече. От интернет съм си свалила схемата. Качеството не е идеално. Ще ви оставя първо снимка, за да видите самия дизайн как изглежда. И какво има ушито. Така, първо конци DMC, страхотна палитра. И каква основа го шия? Това е Мурано от Свайгард 5106 е цвета. Махнах шумлящата опаковка. 5106 е цвета, номера на цвета. Вижте каква схема има от вътрешната страна. Не са дадени номерата на конците, просто цвят и схемата. Тук ако се ушие вътре хандангер, ще бъде чудно. Така изглежда в момента. Предстои ми да ушия 1000 кръстчета. Моя залив е готов. 1670 кръстчета са готови. Направих този цвят, доколкото си спомняте, не беше ушит. Това е DMC номер 840. Първо уших него, после започнах, довърших с белия конец. Уших. Нещо тук не ми харесва. Много приятен за шиене. Отляво надясно взимам конец и започвам да шия. Следващ номер и така се наслагат номерата. С бяло тук е много по-интересно да се шие, за разлика от Свети Георги. На Свети Георги бяло по бяло нищо не се вижда. Тази основа е синя и с белия цвят е много приятно. После какво направих? Започнах с 415 номер DMC е това. Започнах да шия бекстич. Също долната част е напълно завършена, защото уших и бекстича. DMC номер 3371 в две нишки се шие. Бекстича е паркиран тук за следващите ботчета, които трябва да направя. Така паркирвам аз конците. Това не е парковка, просто за следващото започване с същия цвят. Прекрасно.
красота. Много ми харесва, много лесен, много приятен процес. И следващия процес, последния, е Dimensions. Златна колекция. На него съм ушила 67%. Долната част е готова, бекстич, всичко е направено. Просто искам да ви покажа момента, от който започвам, и след 1000 кръстчета ще се видим. Това, което ми остана, са и играчките, да ви покажа. Тя ги шия през цялата година, когато пътувам, когато трябва да чакам. Това е единствената незавършена играчка, която остава около 1000 кръстчета, заедно с бекстича и френските възли. Ето така изглежда. Шия с конци Dimensions, но с схема от интернет. Ето сега ще ви покажа едната от същата серия Dimensions. Една играчка. И втората играчка. Тези двата са по комплекти ушити. И с остатъка от конците искам да ушия и другите. 12 играчки са в цялата серия, мисля, че 11 или 12, ако не се лъжа. 12 мисля, че са. Тези двата трябва да ги оформя. И да завърша и да оформя влакчето. Друго какво имаме? Dimensions. Златна серия. Ще ви изпиша точно как се казва комплектът. Шия го с конци DMC на Аида 16 каунт бежава. Едната играчка. Една имам, не една. Всъщност те са много играчки, които през годините съм шила и съм подаряла. Може би ще ви оставя снимка. Кои точно. Но със сигурност така. Синьото сърчице, така изглежда отзад. Едната половинка е готова. Мисля, че 2 пъти съм шила синьото сърце и съм го подарявала. Червеното сърце, също едната половинка е готова. Остана втората. Така, кое имаме тук? Едната половинка с фелц трябва да я оформя. Другата половинка с фелц трябва да я оформя. И след като са готови, една към друга да ги прикрепям, да зашия шнура и са готови. Но и с лиловото същото. Така. Какво имам в тази кутийка? Тези снежинки са по моя схема. Да. Не са оформени. Имам най-различни варианти. Това е като възглавничка оформено.
И тук са ми играчките, които съм ношила миналата година. Този дядо Коледа е от същата серия, от тази на Dimensions, и елхата по същия начин. Е от същата серия. А тази играчка е Милхил с Джим Шор. Дядо Коледа с кардинала. Мога ето така да ви покажа колко маниста има. И матов. И червен глан с блясък. И петит бял. А голям, нормален по-точно е матовия белия. Тук горе има също петит. Два вида петит. Само бел обикновено виждам, интересно. А има и червен. Нормален. Може би играчките няма да ви ги показвам в това видео. Като ги завърша, ще ги покажа във видеото за резултати за 2024 и план за 2025 година. Ще има още едно включване. Dimensions на цветята, след като направя 1000 кръстчета. Забравих да ви покажа още нещо. Бурканчетата на Dimensions 3. А защо са 3? Къде е четвъртото? Да. Бурканче номер 1. Готово. Днеска го завърших последното бурканче. Бурканче номер 2. Направих малко изменение в тази звездичка. Бурканче номер 3. Тук също има извинение, надписа не е ших, но за това пък повече френски възли. За ших по-силен снеговалеж има. И четвърто. Тук също надписа не съм зашила, но снеговалежа е по-силен, смисъл повече френски възли съм ушила. Тези бурканчета ми остана също да ги да оформя. Имаме тел, която се реже. Да, ето има. На схемата има по този контур се огъва телта и се изрязва, реже се на 4 части, изрязва се, пришива се огънатата тел от обратната страна на буркана и след това фелц. На немски е фелц, не знам как е на български. Само че бял имам, ще го залепя на гърба и ще станат приказни бурканчета. Ще ви ги покажа, когато са готови. И се виждаме след 1000 кръстчета. Какво уших? Уших бекстич, светлата линия. Този пожар го оформих с два вида бекстич по
по-светло и по-тъмно. След това взех полукрас. Бленд от две нишки един цвят и две нишки друг цвят. Тази част и тук горе уших и с този цвят свърших. Няма повече този знак. И това е. Общо взето е това след 1000 кръстчета. До тази част всичко надолу е готово. Тук ми се стори да ви го покажа и отблизо. Бекстич, всичко е готово. Лявата страна бужора. И това. Това са всички мои процеси за декември 2024. Харесайте видеото, подпишете се на канала. Обещавам да има много интересни видеа. Пожелавам ви много мигове с нашето любимо хоби. Чао!